Здравейте! Днес отново ще ви покажа малко кадри от автомагистрала Хемус, строежа на мост Прелот 3. Ето отсам още има доста работа, канавки, отводнителни системи, там ще върви долу и магистралата, преди да се качи на моста. Ето там. Това е съоръжение 316. Сега ще ви покажа и съоръжение. Ето го 316. Сега ще ви покажа и съоръжение 317. Тук работата е по-напреднала. Вече правят плочи. Ето ги и хората. Ето го рокера. Ето ги и гредите, по 50 тона е бройката. Горе-долу 200 тона на междуосия. Плюс-минус. Отново канавки, отводнителни системи. Тук имам някакво повторение, нищо. Здраве да е. Сега ще ви покажа плочата отгоре. Ето я, малко е мъгливо, даже крана почти не се вижда. Ето ги двете ленти. Тук ще има и тротуарчета, мантинелки, всичко както си му е реда. Хубав ден на всички!